Здравейте, аз съм Любо Киров и много обичам да пътувам и да пея. Това е част от работата ми. Обичам да срещам нови хора, да посещавам места, които никога не съм виждал. Бил съм навсякъде, или поне си мислех, че съм бил навсякъде. Мислех, че познавам България, но това се оказа, че съвсем не е така. Ти също мислиш, че познаваш България? Участвай в играта.